Ще мога си цутка жалева вечер, бе, каква поезия е, бе, повинти цутка жалева. Не по поезия, брат! И аз имам 3+1. Да, първо. I dream you in my dream. Find you there, escape from 1,000 light years. Live in unknown silence, with no piece of light. Now when I find you, we are together as one, between dream and reality. We are in dream. We are in dream. We are in dream. Bravo! Bravo! Не ми свака сериозно, бе. Шо кажа на места? Смена фризурата, ма. Сега нови панталони. Кариерата да не е смена. Постоянно благословит момент, за да можем да почувствувам безконечност. Постоям како абстрактен израз и се пивам со млечната до незнаемост. Постоям за да подарам дланка, која нуди добри плат. Постоям за да ветам спокој и да те одвивам во неопишливост. А ти не плаши се. Само затвори очи и помисли на мене и на тебе, на тебе и на тебе, на тебе и на мене и на мене, и потоа речи си, постојам за себе, за тебе и за сите. Браво! Послева! Трета. Проси за плюса. Без догледа, тамо некаде. Неясни движења произликуваат од твојата матна фигура. Сакам да се приближам, но ти стануваш се подалеку и се подалеку. Твојата оддалеченост е доминација на мојата упорност. Застани! Те молам, застани! Зошто остануваш само во прекратките мои и патуваме како совршенство во сонот. Али шоко е таа фискална кога на мајонез ракијата не може да му наплате. И плюс тоа нема шифра за да може да ги искуце пататите што ги пикне в печката. Кафе бар у први дел. Куза и зоб бишка. Парти брейкерс. Мите шваба, нацитим. Манджа и Сис, професионалци за Space Shuttle. Джамал и Мако, Strangers in the Night. Келнерката што го арешеше на Драган Мармалат. Трябва бързи манипулацията на Любе, што за 6 секунди кажува 7 работи. Старте металци, старте металци. И аз Дионис Карера Денката, филм Селмо, опредени баба Макс Кавалера. Блажо Легия ще го напишал Хитлер с отвела и колко питали. И колко питали защо Хитлер с отвела. Металика как има отвела? Миле мъжка, ще й кажа на Кате, о, Димури, 2 пара цицки. А сега миле наша на мирно цветчина Мадайна. Кино Гроб, провинчески Че Гевара, наш президент на кино.
Još Кирогров. Малечкото човече ще се обтяг, ще бул на игли и ще лича на Балтазар. Тале Чапче и Пепи Бацка, синхронизирана смея. Горен Балончко, шо го трябва да каже Гути Бонд, Джеймс Бонд. Петър, Свети Петър, он кажа Петър, Свети Петър. Шиле, Лазо Крал, Чхалепци, в всекой случай. Станка Гавранка. Там е негде! Тогава известно ми трябваше по-малко да се средно. Нека застанах да стане. Станка Гавранка, ексумирана и най-платена келнерка на Коки. Старите хипици, Томе Баба, Венци Манджа, Мариан Гама, Дейвид Боби, Иги Поп, Том Вейтс, Коста Пиштолт и неговата медицинска сестра Дженис Джоплин. Боби и Кабарек Компани, Керуак, Гинзберг, Бекет и баченот на Ниче, Милен Ничевски. Уметниците ще го сликава Буйче, Даме, Чикацо Зиян, Ворхол, Чукунска, Алекс Грей, Габи, Салвадор, and more. И ladies and gentlemen, Коки наш, Прекопоручок Коста, от 7 до 1 Вуйче и от 2 до Файрум Коста Пиштолт. Капе Бару, втори дел! Браво, Тюле, сите ме изрази. Малко и неприятно, а няма връзка. Добре, аплаuz за Тюле, айде. Жири, са върнатели от Веце? Кой знаеше от жирито до Веце? Кой знаеше от жирито? Готово? Добре, ай бройки ако е готово. 10, 9, 9. Добре. Се извинявам, много често не им бе Алфред. Значи оценкица 10, 10, 10. Браво! На повторно 10, 10 плюс 11. Така ли?